Нали трябваше да купиш храна? Поръчал съм храна. Знаеш, че извън София никой не доставя. Спокойно, вече има нов играч на пазара. Bringar BG. Bringar BG? Какво е това? Как какво? Bringar BG е фирма, която кара храни само от подбрани заведения извън София. Даже доставката ми е долу. Сега се връщам. Ето, аз ти казах. Добре, тук се спаси. А цветето къде ми е? Цвете? Какво цвете? Днес имаме годишнина, забрави ли? Ей! Да. Като гледам, май на моят пазар ще има нов играч.